Не всички хора са на едно и също ниво на съзнание. Всъщност, психологията и философията описват 7 нива, а повечето хора никога не преминават първото. Ниво 1. Живееш комфортно в системата. Работиш, консумираш, повтаряш. Не задаваш много въпроси, защото комфортът е по-безопасен от истината. Ниво 2. Нещо започва да ти се струва нередно. Рутината е някак празна. Новините звучат еднообразно. Чувстваш се неспокоен, но не можеш да обясниш защо. Ниво 3. Започвате да поставяте под въпрос абсолютно всичко. Религия, политика, власт, дори науката. Хората започват да ви наричат драматични или направо луди. Ниво 4. Виждате манипулацията, контрола, основан на страх, разсейването, обуславянето чрез медии, храна и забавления. Ниво 5. Обръщате се навътре. Спирате да обвинявате света и осъзнавате, че вашите избори оформят живота ви. Напишете на какво ниво се намирате в момента. Бъдете честни. Ниво 6. Вие сте господар на енергията си. Разбирате, че мислите влияят на емоциите, а емоциите от своя страна влияят на резултатите. Ниво 7. Благодарност. Осъзнаваш, че нищо външно няма да те спаси, защото силата винаги е била в теб. Ако това ти подейства различно, то е защото вече не си там, където беше. Последва и за съдържание, предназначено за хора, които вече са започнали да се пробуждат. Not all humans are at the same level of consciousness. In fact, psychology and philosophy describe 7 levels, and most people never move past the first. Level 1. You live comfortably inside the system. You work, consume, repeat. You don't question much, because comfort feels safer than truth. Level 2. Something starts to feel off. Routine feels empty. News sounds repetitive. You feel restless, but can't explain why. Level 3. You begin questioning everything. Religion, politics, authority, even science. People start calling you dramatic or crazy. Level 4. You see manipulation, fear-based control, distraction, conditioning through media, food, and entertainment. Level 5. You turn inward. You stop blaming the world and realize your choices shape your life. Comment the level you're on right now. Be honest. Level 6. You master your energy. You understand thoughts influence emotions, and emotions influence outcomes. Level 7. Gratitude. You realize nothing outside will save you, because the power was always within. If this hit differently, it's because you're not where you used to be. Follow for content meant for people who've already started waking up.